Introducing your first fighter, fighting from the blue corner, representing Limassol, Cyprus, presenting Andreu Pronos. Introducing his opponent, fighting from the red corner, representing the city of Stara Zagora, Bulgaria. This 26-year-old Bulgarian national champion and five-time MMA champion is an IMA European medalist. Ladies and gentlemen, presenting Denislav Hondayev. Your referee in charge is Mr. Isam Akut. Продължаваме с осмата среща за вечерта, 75 кг плюс. Представител на Кипър Андрео Продромос и българския представител от Стара Загора Денис Хаджиев, 26 години, в червения ъгъл. Европейски шампион при аматьорите в ММА. Точно така. Опит в Санда също. Очакваме да видим как ще се представи. Хубаво дясно кроше разклати състезателят от Кипър. Веднага започва да получава напътствие от своя тренерски щаб българина. Доста по-агресивен в началото, доста по-обран кипърският състезател. Притиска нашия сънародник, опонента си. Иска, успява да контролира добре платформата. Отново хубаво дясно кроше. Тежко дясно кроше отново при контратаката. Затваря го в ъгъла, има шанс да го повали от платформата. Доста по-добре подредена игра от българина наблюдаваме. Доста пасивен и плах е състезателят от Кипър. Успя рано да му вземе респекта с атаките. Генерално хубави ретници демонстрира, макар да не успява да ги позира много добре все още. Може би това ще му е силната страна, работата с крака. Опитва атака в тялото Хаджиев. Успя да пласира и ретника. Още едно тежко кроше. Трето за днес. Успява да пропука защитата на кипареца там. Пласира още две и успя и да повали състезателя в синьо. Отново добър лоу-кик за кипареца, но плати за него със събаряне. Чудесно изпълнение. Окуражават българина да продължи с агресията от треньорския му щаб. Кипърския гъл изглежда притеснен, което е нормално. Силно ляво крушение, попадна в целта. Отново хубав ритник в тялото за кипареца, наказано със събаряне от българския състезател. Определено натрупва солидна преднина. 10 секунди чуваме до края на рунда. Публиката е тиха. Край на рунда, определено червен в моите очи. На същото мнение съм. Матч от началото на втория рунд. Отново опит за тежко кроше. Малко не му достигне да го пласира. Опитва да бяга състезателят от Кипър. Тежка серия и след това събаряне от платформата. Чудесна серия на състезателя от Стара Загора. Хубав ляв прав. Почвам да си мисля, че Денис Хаджиев има пълната възможност да завърши опонента си.
успява да го нарани повече от веднъж, пласира тежки удари, консистентно намира целта. Да видим още един български нокаут. Защо не? Опитва кипареца да възстанови ритъма си на игра. Принуден е да ходи назад обаче. По-скоро отстъпва, отколкото да е тактически. Може би обратният гард на Денис Хаджиев затруднява играта му в момента. Притиска го бавно, но сигурно към края на платформата. Тежко ляво круше този път. Внимателно го изчаква. Отбира атаките си нашенеца. Както каза ти, настъпва. И отново тежко да. круше. Виждаме първото броене за мача. Ще продължи според мен кипареца. Има живот в него. Окей, продължаваме. Тежък ляв пласира, втори такъв. Подхлъзна се. Ще загуби 2 точки за това. Получава напътствие да изчака българина от своите треньори. Усети, че е наранен опонента му и вкара малко повече усилия в атаката си, стана малко по-нетърпелив, затова и се подхлъзна. Иска да завърши. Ще го се бори от платформата. Много силен мач за Хаджиев. Опит за спининг бекфист от синия ъгъл. 10 секунди до края на рунда. Спира този локик нашия състезател. Пласира тежка лява ръка. Опитва атака в тялото и с това рунда приключва. От Стара Загора. Третият и последен рунд. Видим, ще продължи ли нашия сънародник с доминацията си. Опит за ефектно попадение. Се получи. Стават и такива неща. Висок риск не винаги води до висока награда. Не успя да се възползва обаче опонента му. Да, изпусна го тук. Тежък лоу-кик. Втори. Продължава. Успя да пласира спининг бекфиста обаче кипареца. Все пак. Хубава контратака. Удар в слабините. Удар слабините определено, да. Този път го видях ясно. Да, ясно се видя. Да се надяваме, че ще може да продължи. Денис. Добре е. Само Продължава. вербално предупреждение, нямаше умисъл в атаката. Изчакват и двамата. Намалиха темпото определено. Осъзнава, може би, Денис, че печели убедително и няма нужда да Да рискува прекалено. рискува толкова Да. много. Да. Избира добре ударите си. Подхлъзна се. Въпреки това, точката си за опонента му. Опитва да се върне в мача кипареца, но мисля, че имаме видна разлика в нивото. Добра атака в тялото, 2 последователни удара. Няма много време представителя на Кипър, ако иска нещо да стигне до нещо повече от достойна загуба в тази среща. Отново е притиснат в ъгъла, търси спининг бекфиста, очаква го вече Денис. Хубав опит за висок ритник. Добра реакция на състезателя в червено. Търси отново джаб в тялото. Опитва се да свали ръцете на опонента си, за да може отново да атакува с тежките кошета, които наблюдаваме цяла среща. Последна минута от срещата. Продължава да пресира, опита и той спининг бекфист. Малко по-рискован ход, може би нямаше нужда от него.
уловели вече атаките на кипареца. По-изтощен ми изглежда. Склъзва се отново при бекфиста. Денис подарява 2 точки на опонента си. Може би трябва да послуша ъгъла си, да не се увлича по играта на опонента си. Въпреки убедителното му водене до момента. 10 секунди до края. Хубаво круше. Второ. Добра защита. Край на матча. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to your judges' scorecards. Your judges have scored the fight in favor of your winner, fighting